Здравейте, приятели! Днес на нашата маса рисуваме рисунки. Някои ще рисуват, други ще се опитват. Преди да рисуваме и да ви кажа как се играе играта, обаче имаме дежурния giveaway. В този епизод с нашите приятели от Creative With You раздаваме три копия на играта карти срещу българщината, а именно базовото копие на играта, продължението, известно още като Vol 2 и карти срещу вагината. Ако искате да си печелите едно от тия трите копия, се абонирайте за канала, последвайте мен и карти срещу българщината в Instagram и оставете един коментар под видеото в YouTube, за да знаем, че участвате. Всеки рунд ще слагаме на масата три карти. На всяка от тези карти има 7 близки по значение думи. Всеки от нас ще трябва да нарисува една от тези думи. След като приключим с нашите рисунки, ще трябва да познаем какво рисуват останалите. Колкото по-бързо им познаеш рисунката, толкова повече точки, а ако не си познал, няма точки. За всеки играч, който не е познал твоята рисунка и не си му дал точки, губиш същия брой точки. Тоест трябва ти да познаеш другите, но трябва и те да те познаят. И така, 4 рунда. Във всеки следващ рунд картите ще стават по-трудни за рисуване, сиреш думите на тях ще стават по-трудни за рисуване и ще стават по-близки по значение помежду си. Например, в първата карта може да имате лаптоп, телевизия и радио, докато в последната може да има автокрация, олигархия и феодализъм. Как се рисува автокрация да се различава от олигархия и от феодализъм? А сега фащайте моливите и да видим с кого играем днес. Аз съм Андрея Банда Банда, но преди да бъда Банда Банда бях Дръж ми пуканките, един канал, в който говорих за филми и сериали. Споменавам това, за да покажа, че всъщност съм изключителен нърд, така да се каже. Много обичам настолните игри и нямам търпение да видя какво ще се случи сега. Сега, малък детайл, играя настолни игри, но най-често съм губеща. Да, не съм много добра. Здравейте, аз съм Мария Анастасова или Мелетиел, певица, актриса за опери, мюзикали и наскоро започнах да записвам вокали за видеоигри, една от които е Baldur's Gate 3. По принцип обичам бордови игри, всякакъв тип ролеви игри, харесвам LARP, харесвам D&D и не съм много добра в ролевите игри, защото имам проблем с концентрацията и съм малко много неловка, но мисля, че ще бъде много забавно. Аз съм Алекс и съм радиоводещ. Любимото ми нещо е да се прибера от работа и да изиграя някоя видеоигра вкъщи, а от известно време и да дойдем и да играем в това студио без да ни гледате някоя друга интересна настолна игра, така че да видим този път какво ще е. Майка ми вика Жоро, приятелите Гопе, но иначе съм познат като Георги Арсов. Може би ако бях по-добър певец, щях да спечеля гласа на България, но отпаднах рано-рано. Но пък за сметка на това съм известен като всеотдаен художник, който умее да рисува, затова нямам търпение да играя пиктомания днес и да смажа всички с поне 80 точки. Здравейте, казвам се Николай Бързаков. Занимавам се с изкуство предимно, фотография, театър, танц, хореография и така нататък. И съм голям фен на ролевите бордови игри и се надявам да направим готина игра днес. Айде, така, раздаваме. Да прочнем думите на картата. На първата карта имаме скейтборд. Жоро. На първата карта имаме скейтборд, тротинетка, велосипед, мотоциклет, триколка, количка за пазар и бебешка количка. Мислила ли си работа в радио? На втората карта имаме папагал, щраус, бухъл, орел, пингвин, калвач и лебед. Само не орел. Още не мога да разбера, ти си голям лебед. Комплимент ли е или не? Винаги го приемаш като комплимент. Всичко винаги. И последната карта има тиган, чиния, ето пак за теб има тиган. Тиган, чиния, купа, чаша за вино, чаша за вода, чаша за чай. И чайник. Добре. Имаш въпрос за чайник? Не, прави всичко. Какво е чайник? Какво е чайник? Какво си разбира на него и така? Що си мешаш картите? Ето тези са всъщност. Така. За да ни обърка. Ма сега си ги оправи, подреди си ги. Добре съм. Ма още не гледаме. Така, още не гледаме. Това са моите, подреждам. Виж Андрея колко е стрикна. Още не гледаме. Не гледай! Няма да гледаш карта!
Еми, за да си ги подредиш ти, да не си по-назад от нас. Аз ще ги подредя, ти се чувствай добре. Така, Лапа, добре. Палк. Айде. Айде, гледаме. What? What? Жоро, както винаги е избухнал. Това съм почти сигурна, че е това. Кой е разбиращи от това? Аз и там все още не знам по-добре. Кво е това, бе, човек? Аз съм готова! Оля даже добавила си декор. Да, да. Именно. Да. Това беше минава помощ. И аз имам пейзаж. В първи момент, тъй като ти си го поставил на образ към мен и бях така... Браво! Но Жоро, въобще пак не е. Добрата новина е, че ми остават две цифри, просто бях така. Ти не разбра, че идеята е да те познаем все пак. Така, флипваш ги тия карти. Така, да. Какво е твоето? Е пингвин. А, защото ти не разбрали. Хората могат да не знаят. Аз сложих лебед. Е, какъв лебед е черно. Това беше изображението с най-много мисъл в него. Пет. Че аз освен, че не мога да рисувам, не мога да... Да ги познавам. А така... ти като го рисува този пингвин, сложи ли ми в колене? Хора, видяхте ли Песто? Да, Песто! Обичаме Песто. Песто е пингвинче бебе, което се ражда и за нула време става с ей толкова по-високо от големите full-grown пингвини, а все още е пухкаво бебе и е ей такова топка. Оранжевото е Макс. Okay. Лебед? Аз не го познах. Както казах, дадох лебед. Какъв е това черно-бял лебед, бе? Ей, ма ти пък кога си ми дал лебеди тук? Какво ми обясня? А това отзад е, е леди с някакъв. Според мен е това, аз го видях като от това от Black Swan с Натали Портман, друга страна Мила Кунис. Това е защото нямаш. Там тя скача. Това е тротинетка, бе. Това тротинетка, е супер. Добре. В играта сме. Познат, червен. Ей, да и тук. Извинявай. Андрея. Заповядай. Интересен факт за тротинетката на Ники е, че ако му махнеш кормилото, става рисунката на Жоро. Да! Да! Което значи, че е двуколка. Аз търсих двуколка. Е, кое е на две колела? Е, това дето се накланиш и като се наклониш, то върви. Ба какво ще се наклониш? Хувърборд. Търсих хувърборд. Тебе всички сте поснали, така всичко. Ли? Добре. Моето е калвач, който очевидно си е направил, даже е хралупа на всичкото отгоре, в смисъл, какво повече искате. Всички са го познали. Да. Първо е Алекс. Първо е Алекс, после ето тук. Мале Андрея, какво е? Как се гуши. Аз съм един малък Бойко Борисов. Ма има и състезателен. Аз в принцип много губя и обаче... Тя дошла да игра игри. Аз съм. Добре. Един момент. Това е тиган. За картофи. Много добре. На баба. Много, много добре. Това са моите три точки за Макс. Ти бейсикли се нашла легени с две точки. Не в тигани, все още не правя козунаци. Две точки. Една точка за Андрея. Жоро. Да видиш, че аз съм човек. Играм, да. И тук ли сте познали? Да. Да, ми то тигана добре. Благодаря. Твоето какво е? Даже му направих дупка да го закача. Очевидно е чаша за вино. Да. Да, вярно има дупка, да се закача. Това е чаша за вино. Въпросът е защо нямаме чаши за вино пред нас. Имаме, ама нямаме вино. Мога да искате вода в чаши за вино. Две точки. За Алекс. Thank you. Зелен, аз си взех три точки. Е, той. Мерси. Благодаря. Еха. Айде, още една. Така, сега, това е моят лебед. Лебед? Не, бе, велосипед е това. Велосипед! Ами също като Ники. Обаче вижте кое е интересното, понеже Бухал е номер 3, аз съм гласувал за Бухал с тройката, но то също велосипед и паса на мана. Всички са ме познали, бе! Всички са ме познали, бе! Искам полно стоачка, за това, че съм... Че го позна на слух или? Че истински съм го познала. А ти наистина го позна? Да, ви сте фей. Е, много те харесал, значи виж. Аз мислех, че е Бухал, защото това са очила. Абе, ти си Бухал. Аз го дадох на късмет. Много обаче излиза, че никой на масата не обърка нито една от рисунките. Аз обърках лебеда. Единствено пингвина. А, е лебеда, какво са? Три. Моя лебед. Така, сега. И пак нямам много точки. 15! What? What? Добре, Мария. Big brother. Две, четири. Аз имам 11 точки. Пингвина. 6. Как 6? Наистина ли 6? Ми давай човек, 2, 3. 4-5, не знам защо така хората не ми дат. Не ми дат. Добре. Андрея, колко е? 11. 13. 13. 13. Аз съм с 3, 4, 5, 6, 7, 9. И как се чувстваш от резултата си? Добре, а ти си най-много, ти си 15. Това е заради дупката на тигана. Това е заради дупката на тигана. Какво има на тия карти?
Ми надявам се думи. Да. На първата имаме мляко, горещ шоколад, кисело мляко, масло или масло. Това са много неща, които бих нарисувала като чаш. Бита сметана, сметана за кафе и крема сирене. Имам идея. Много зле. Не, всяко... не си ги казвай. Не, не, не. Всяко такова, което даваме, някой различен го чете думите, обаче ги чете по някакъв промпт, който някой друг му е дал. Примерно weathercast reporter или нещо такова. Добре, ето Алекс прочети тази карта. Като какво? Като? Радио като... Не, като политик. Червен политик. Червен политик! Не стига, че каза политик, а и каза червен. Трябва да е по-консервативно. Айде, като Корнелия! Политик. Бърша прах, мета, чистия с прахосмокачката, мия пот, мия чини, мия прозорци, пера. Кой ще ми даде пари? Кой ще ми даде пари? Жоро, като ученичка. На първи учебен ден. Бутуши за сняг. Гумени бутуши. Туристически обувки. Мамо, не искам да ходя. Айде, миличко, айде, може малко. Обувки с токчета, сандали, джапанки, маратонки. Добре, а сега все пак, за да ги чуем думите. Супер си беше! Така. Готови ли сме? Готови ли сме? Сега ли? Еми... Айде, гледаме. Това беше паст. Е, мъкни стара. О, не! Добре, знам го това. Ага, добре, добре. Ага, защо ме изпремари? Добре, и това го знам. Добре, чакай, това е Алекс. Ей, добре, сложи го, айде. Добре. Кръсти? Ако някой го познае. Кажи ми поне ABC, моля те. Не, това е супер, супер такова, супер абстрактно. Вау, човек, много трудно. Продължаваш да ме изненадваш брутално, заклявам се. Вау. Нали? Да, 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 много е готино. Какво е твоето? Пера. Изглежда доста щастлива, щастлив, като за пране. И аз така изглеждам, когато пера. Колко усмихната. Тега, мамо, благодаря. А, така, след това си... Аз не, не използвам за такива неща, легена. И вие двамата по едно. Аз Мария понеже много добра, умишлено е павес. Ама това е къде-къде по... Ема пера, аз пера, не е пералнят. Да, човек пере и на всичко. Добре, аз съм мия прозорци. Не всички са познали. Имаме 6. Тук, чест, тук. Мария. Мария, Мария. Е, казала бърша прах. Трябваше да добавя балончета. Вода. Ще да ги видя. Ти една точки на ги обича. Ка, моето е супер очевидно според мен. Масло. Масло. Ох, добре. Крема. Като кажеш, че е супер очевидно, има си нощи, че това е филийка препечена. Така ли? Не е препечен хляб. Аз си мислех, че е шапката на готвача. Да, аз това си мислех. Аз мислех, че е филийка. Не, филийка. То е ясно. Филийка е препечена. Но сега като кажете шапка, прилича много повече на шапка, отколкото на филийка. Ема защо ще е легнала шапката тук? Ти си част от нашия отбор. Защо ще е легнала шапката тук? Толкова се развихли в кухнята, че направо е пърлил шапката. Така, зеления ме е познал първи. Синия ме е познал втори, после е розовия. Давай, имаме червения. И мен всички са ме познали. И аз какво бях? Две ли? Гумени бутуши. Гумени бутуши, две. Добре, червено. Синьо. Thank you, Мак. Две зелено. Okay. Две макс. Ама защо нарисувах дъжд? Еми, защото са гумени бутушите. Дори не видях, че има гумени бутуши. Ти просто ме саботираш. Аз не видях прозореца. Тия са доста фентази такива. Ами сандали, първото, да, което се сещаме е за гръцки такива римски сандали, които все още са релевантни. Мария е много добра. Това е твърде реалистично. Дай единия крак. Някой фен да разберат твоето какво е. Сура, аз съм склонен с приема за лози. Така. Що? Ааа...
Правилното ли се? Да, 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 с подозрение. Две точки. Йее! Така, слушам за лози сега първо. Оф, ми не знам какво ти дадох. Това са туристически обувки. Само че три чифта. Това гласуват са туристически обувки. Аз знаех, че... Значи е горещ шоколад. Не, просто това е му-му-му. А това е кисело мляко. Просто мляко. Просто мляко е, да. Едно. Еми му, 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 крал да му. Аз не бих го разчела. Крал, а да това е му. Му! Аз не бих го разчела като му. Ами защото не исках да го пиша, затова го... Ама всички сме познали, мога да ти кажа. Да, да. Не, аз не виж. Аз съм дала три. Едното не съм го дала. Никой не е познал. Аз съм познала, защото си бях дала... А, Макс е познал. И аз съм познал. Как реши, че е мляко? Е, как? Не, е кисело, прясно мляко. А то е случайно прах. Ти мислиш, че е прах, нали? Не, не знам. То съм познал само аз. Ами другицата три, което е, то е, то е прясното мляко беше. Туристически обувки мислех, че бях убедена, че това са грайфери. И аз мислех, че са туристически обувки. И аз мислех, че някакви обувки, ама що три? Еми, аз мисля, че се справиш брилянтно. Ти си най-опасният играч. Нали? Нито познаваш, нито твоето се познава. Създаваш интрижки. Аз съм така поставено лице. Ти си в контролната група. От кого ще започнем с точките? Еми от мен. Айде. Минус една. Аз имам 9. 10 броя. Ох, две, малко по-добре е от миналия път. Че много беше. Аз имам... Аз съм оранжево. Еми да. 3, 5, 7, 9, 11, 12. Мой ред ли е? Да. 12. Да, да, ама ето. Тия от първата карта бяха най-сложни между другото. Мен тия ми бяха. Млякото не съм съгласна. И кисло мляко. Мляко. Що маслото виж веднага го познаш. А от тази първата да. Карта, да. Млякото, млякото също беше доста очевидно, ама виж да знам. Той човек си беше написал му-му. Не бях написал му-му-му. Да, му-му-му. Аз си го познах. Може би трябва да се преориентирам просто да драскам и да познавам по-бързо. Така ще имам повече точки. Не, няма, защото никой няма да ти познае и всичките ти точки ще... Еме, виж, че сега като се старах за му-му-му, пак никой не ми ги... А ти се стара ли? Ти си сега и гледа листа 5 минути. Постарах се да нарисувам му-му-му. Кой ще чете първата карта? Искаш ли да ти избера? Да. Добре, можеш да прочетеш първата карта като човек, който му е много студено на връх, но се мине. Аз студен, на връх носе мине. Искам да прочетеш първата карта като Fairy Godmother. Ааа, онази от Шрек яката. Може да изпее направо. Have all the good men gone. Така, миличка, инструкции, които ще доведат до това ти да напуснеш съпругът си и да се ожумъжиш за моят... За Prince Charming. За Prince Charming. Нос добра надежда. Нос. Хорн. Аз съм го отгледала. Нос е мине. Ниагарският водопад. Водопадът. Анхел. Езерото Байкал. И Марианската падина. Всичко накупли. Ама той всичко има. Wow. Добре. Седем причини. Това всичкото мога да ви нарисувам в една картина. Това е ужас. А, аз казах, че вече ние не се притесняваме, ако се паднат на нас, какво ще правим, ако се паднат на него. Паднат. Аз мисля, че сега ще вляза в играта вече, защото и вие ще дадете на моите. Как ще ми нарисуваш Марианската падина? Му-му-му, ще ти помогне. Нарисувай как някой пада в Мариана. Кого? Може... Коя е Мариана? Та с падината. Ама къде? Може просто паша човече и така. Да пак да... Пише Мариана. Какво имаме в втората карта? Андрея да го прочете като и в КБГ. Това не може ли да влезе? Това не може ли да влезе? Ето това ще е за третата карта. Аз като кого, като какво... Ти му кажи промпт. Като какво да чете? Да. Чувства се като чат GPT с тия промпт. Като Кирил Петков. Като Кирил Петков, докато гледа Асен Василев в очите. И първата дума е доста... Е така малко. Значи, света вода не напита, бабени деветини, безгласна буква и важна клечка. Мечешка услуга, лъжливото овчарче, тежка артилерия. Лъжливото овчарче за Кирил Петков е много добро. И света вода не напита. Да, да, да. И започнахме с света вода не напита от него към Асен Василев. Да, да, да. Беше перфектно. Като си затвориш очите, нямаше разлика. Това промпт ти е Ивка Бейби, Ян. Добре, чакайте, Ивка Бейби говори малко с едно и е пресъхнала в стаята. Има нещо, дето не мога да го
определя какво е. Има микрофон. Ездинен кон, магаре, пони, боен кон, състезателен кон, впрегнат кон, товарен кон. Добре, товарен кон и впрегнат кон. Товарен кон и впрегнат кон. Единия го натоварваш, другия го впрягаш. Ама и товарния то, е... То е очевидно. Дайте ми, искам да избухвам смул. Добре, дайте да се започне тая мъга. Много са страшни, като си прост. Ти да не си просто. Ако не мога да ви слушаш. Ми, Жоро не е уш, ама пак само страшни. Айде. Така, айде да гледаме. Най-кофтито. Всички са недоволни от който се падна, ми се струва. What? Какво? Какво? Okay. А, добре. Окей. Конкуренцията. Добре. Я да видим каква е моя специалната сила на това. Ето още от моите красиви неща. Аз ти... Не знам, просто ти дам това. Трите нямам представя какво са. Даже не знам от коя карта са, не кое конкретно е. Вече, значи... Това е... Вече не съм сам. Това какво са? Не знам. Що с толкова много? Не знам. Това е на къде се гледа? Е така. Това е долната част, нали? Да. Знаех си. Ама... Знаех си. Ама съм си дал карта на друго място. И аз съм я дал. А, добре, Джизъс е тука. От мен ли ще почне този спот? Давай. Айде. Това е. Какво е това? Водопадът ангел! Какво? Ами това е ангел, който казва Джизъс. Ооо! Нали ти беше ясно? Аз мислим, че света вода не напита. А, има лойка, да. Аз всичко съм объркала, май. Това е ангел, който казва Джизъс. Да. Да, това никой не го е познал. Ще отдолу започне. Айко, откъдето и да започна. А, не, някой го е познал. Ти си го познава. Според мен съвсем рандъм. Пет. Може би си имала предвид медичка услуга. Аз имам, както виждате, А, Е и О, У. Безгласна. Безгласна, не? Безгласна. Да. Какво? А, това са позициите на носите. Има логика. Всичко, което ми дойде на ум, беше с букви и знам, че не мога да използвам букви. И това е малум. Аз като видях, че Андрея пише, аз почнах да пиша. Аз иначе муто ми ще е много по-ясно. Три, познал ли го е някак? Да, трима човека са го познали. Wow. Аз съм един от тях. Първият е... Три точки. Браво! То се вижда! Да истина да имаш представа, че... Да, бе, не истина, без да искаш се познала, браво. Истината е, че и аз го познах, но нямах тази цифра в арсенала си. Замисли или ученци. Вече беше някъде, на другите купчинки. Е, това е Марианската падина. Разбрахме, ама! Стара! Седем. Верно ли? Аз си мислех, че е езеро. Не знае какво е падина. Това рибка ли е? Да, това е рибката с светещото, дето пада надолу, дето привлича рибките, другите и ги изяжда. Ето свети. Аз помислих, че е някакъв човек, дето пада надолу и просто го игнорирах. Еми заради това пада падина. Опа, тук захлебваш вече. Почнах да избухвам. Какъв е твоят кон? Какъв е моят кон? Ездитен. Моят кон е ездитен, вярно е, да? Познава си човек, де си го язди отзад. Това е прилича на балон, дето го вдига да е по-лек. Де да го знаеш? Ма не е ли състезателен? Няма цифричка. И аз мислех, че е състезателен. Няма цифричка. Розовия обаче е с 3. Червения е с 2-те. Добре, пак е нещо. Тука не и тука не. Ти какво си написал? Боен кон? Аз бойния на Ники го кръстих. Как боен? Виж, той е впрегатен. Ти дори си посочил съм, че е впрегна, да, и ларчето. Дай. Я дай да видим сега. Три точки. Кой е C6? Да, впрегателен кон. Мисля, че въобще се прочел, че имало и такъв. О, мъгъл. Сори. Това са бабени девитини. И... Трябва да съм познала. Ала, всички са познали. Браво! Три за теб. Домисус. Благодаря. Ама бабчето щеше да пръсне и самостоятелно без бабето. Ами чудех се дали достатъчно личи, че е бабче. Малко прилича на анимацията от тия парк нещо си. Да. Foster's Home for Imaginary Friends. Мадам Фостер. Две точки. Ама си на плюс, нали? На плюс съм, който за мен е много. Колко направи? 8. Аз имам 6. О, аз даже съм близо до някого. Ти колко е жен, Максимилиан? Аре, всички го гледаме сега. 7. А ти колко имаш? 2. О, равни! Yes!
Защото не си знаеш коня. Защото не ми знаехте вие коня. Кой не е чел? Той Ники не е чел. Не като артист неразбран. Те всички артисти са неразбрани. Внимавай артистите да не е разбран. Беглец, беженец, скитник, стопаджия, пътешественик, турист, екскурзовод. Точно така си го представях. Хайде, вземи си го и чети като хипарка. Ние около теб ще правим. Течно поток, течение. Турбуленция, малко съм госпел. Така, турбуленция. Просто можеш да си напушена. Хипарка. За мен ли е последната? Да. Като Ким Кардашиан. Като Ким Кардашиан? Да. Добре. Басня. Мит. Сага. Легенда. Блада. Приказка и булшет. Булшет. Without a word is мишлотина. Булшет. Fucking hell. Аз съм готова. Very good. Не съм сигурна всъщност да съм готова. Всичко мога да нарисувам. Не можеш да ме спреш. Действаме ли? Айде да действаме. Oh, fucking hell. Oh, man. Нямам представя какво правя. Какво прави ти с този? Съжалявам. Всичко ми изглежда пълно еднакво. Това прилича на 666, а не 666. Нямам представа. Don't judge. Ми? Мино! Твоето го познах от първия път. Ама... Това ми ще ми е най-добро. Твоето не съм го видял. Добре. Ех, ме го дадох някъде другаде. Дадох му го е тук. Значи това е тук, а пък тук не знам какво да е. Е, неговото е добро топ. Добро е, много да, е ясно, изчистено. Поток. Много ясно. Yeah. Поток. Yes! Да. Без... Не, това беше даже нарочно. Шоро. За малко. Е, само така, за лъгване. И всички са го познали без естествено този човек. Да. Кой си мисли, че това е нещо друго? Не, аз сложих течение, обаче после си го взех обратно и... Ето значи Андрея. Точно поток ми е останал. Дай тук точиците да си ги сложа. Скрини си ги замисли. Да си ги сложа под завивката. Айде. Под главницата. Изчезнаха многото точки. Там аз ли не съм, бе? Еми, толкова си можеш. Еми, толкова си мога. Мари? Каква беше думата? Каква беше думата? Пътешественик. Да. Ама не, заложих на стопачия. Да, съм ги объркал. И навсякъде има камерки, сърчица. Да. Пътешественик да се знае, че му е хубаво, а не му е гадно да го ритат на равен. Как съм написал измишльоти. Аз съм го познал. Е. В някои от слушаните може да е готино, но има и много гадно. Искаш ли си взема и... Дай тук да се напъня. Тъй, следващата двойка е за... Заповедай. Да. Колко не са го познали? Само аз не го познах. Не, двама не го познаха. Така ли? И ти ли? И ти, добре. Твоят плавач? Това беше измишлотина. О, не! Приказка! Естествено, че е дворок. Ако беше приказка, щях да нарисувам и книга. След като видях толкова много книги там. Аз приказката сложих за Макс. Това 7. А, червения. Ей! Дай тука, точиците. Чо съм се оценена? Да, има и още хора, които са оценени. Браво, избухва за точки. Живота си, да. Кот, дой. И не бях сигурна колко крака да му нарисувам, за да ви пъде. Много, това е супер. Това трябва да го правиш на тениска. Но сложих и крила. На нощнички. На нощничка с такъв принт. Колко много бизнес идеи излизат в този епизод на шоуто на Максимилиан. На следващия епизод мога да съм с тениска си този еднорог. Никой не се е сетил за еднорози върху пижама. Вау. Да. Да. Unheard of. Моето е приказка, но е приказка за котки. Тоест басня. Басня. Много добре. Наистина аз нямаше да се сетя басня. Много добре. Страхотно. Много, просто аз съм много впечатлена. Ако искате да разберете какво ще правят котенцата, прочетете басня. Добре, така. Първа ли съм? Не, аз зеления е първ. Как видя розово? Ти е подпред, ти от друга страна си първа. И от... Така, тук обаче това е втория. Ето ти две. Андрея смаза Торо. Да. Глед, какво направи? Това къде е? Малки е Бойко Борисов. Не, бе, нищо. Аз за първ път, че нарисувам и нищо няма позна. Моля те, кажи какво е това там? Какво е? Това е течение!
Отваряш прозореца. Хладен въздух. О, човека е замръзнал. Държи чаша чай. Това са неговите тръпки. Той стръпва, малко разбираш? Малко бъркат, това ще се иска къде е дявол в това цялото нещо, но реших, че... Това 666 са въздушни вълни. Не, да, това са тръпки, разбираш, обливате тръпки, като има течение. Така се рисуват тръпки. Да. Тръпки. Аз мислих, че това е такова машина като Тардиса и мислех, че е галактическия стопаджия. И избрах стопаджия, много съм тъпа. Вече го виждам! Всеки е познал освен теб. Айде, давай вече си ми дай точиците. Той щом е течение. Да. Добре ли е? Мале. Загребих държавата. Това тук някой познава, че е кулата Пиза. Това е туристът, да. Да, нали има... Да, аз цепнах пътешественик, за съжаление. Нямах шестичка за теб. Тоест сега отхуби ми резултат заради лошото ти въображение, ще ми се вземат точки ли? И аз най-вероятно да се греших. Съжалявам. Аз съм сложила турист. Ма то, браво! Това е супер очевидният турист, само тази. Добре, да. Добре, да започваме. Така, 6, браво. Браво! 6, ами да. Разочарована съм от теб. Ема тя пак ще спечели. Вау, 4 стойки. 12, 14, 16. Минус 4. 12. Аз имам по-малко за цялата игра, отколкото тя има за този рун. Колко кажи? 12. Кажи го пак. Тук какво има? 6, 8, 10, 9. Аз имам една. Добре. И аз имам една. Но общият ми резултат е по-малко от този на Андрея за този. Аз не мога да броя. Тази страна. 19 плюс 9 е 28. Да. Плюс 12 – 40. Уау. 38. 38 с 2 назад. Аз тук какво имам? 9, 9, 18 и 12 са 32. Оу, тук има 42. 42. Да, тя е много добра. Добре, после? 27. 8! Не! За цялата игра резултат ти е 8. Да. Вземи две точки, ние с Андрея ще сме наравно, поне се чувствам добре, че е двуци. Аз съм си доволен от 8. Алекс бием с 42 и Андрея с две точки назад е втора. Браво на нас. Което всъщност да. Браво на всички. Аз получавам. Ти получаваш сертификат. Ауорд. Ти искам да кажа, че в тази игра Жоро е победителя. Благодаря. Така и се чувствам. С моя поток. На мен, само това да ви споделя, на мен много рядко ми се случва да не съм последна в някаква игра и това е много специален момент за мен. Той затова ме покани. Ето ти взе на момичето победа така. Аз искам да кажа, че тази игра играя за втори път и единствената игра, в която съм била първа, ever. Браво, разбираш какво е чувството да... И само да ти кажа, че тя, това го обясня всеки път, забавя, да. Манипулира на мен, така ми отне една победа на един рожден ден. С всяка нова игра. Не, играхме на рожден ден на шоуто една игра и бяхме двамата наравно и трябваше да... И трябваше да застанем един срещу друг. Тя ми каза само да ти кажа, че аз нищо не съм печелил никога в живота си. Аз някакси... Това като тези дето, нали няма да учим за контролното? Да, няма и после се учили за контролното. Да, и на всичкото време ще 50 човека, които ако бях я излагал, ще е още по-гадно, защото ще да изглеждам като... Ти можеш да ми го оставиш, ако мислиш, че те лъжи, ако искаш, може да вземеш. Аз смятам, че не ме лъжиш, но все пак ми чета от много човек, че вчера това студенто, защото живота си път си вечерва. Горкия човек! Горкия човек! Добре, тогава ми остави. Ако мислиш, че сте вечерва си играта ми остави. Имам и ти го. Смисъл, ако искаш да спечелиш играта, оставаш ме тук, печелиш и ще си супер щастлива. Да. Добре, държи. Така, така на Жоро Арсът пише, ти губиш. Браво! Браво!